И здравейте, това съм Гоши Гейминг, не избрах сме така се хлопа, да така обичат да се и днес ще играем Deceive 2. Ара. Що по дяволите, аз пак съм гавдян човек. Мъкни, брат, никой сега няма ти гавди. Стои, сега тропа е. Добре, аз съм... Добре, Добре, ще го? Аз съм бъде тук. Ще го не. Мисля, убия първо бабката. Като се стъмни. Ако да са се избили преди това. Да. Защото е голяма шанса. Разбира се. А. О. Супер. Супер. А? Какво? Това е. Ехо! Ехо! Какво е това? Ехо! Ехо! Някой чува ли ме? Някой... с дали се говори? Ехо! Някой чува ли ме? Имаш до мен някой. Така, помога тук? Ага. Какво това е, брат? Иди Тускан. О, това знам какво. Ма мен не ми трябва. Ео! Къде са? Чекай, това съм аз. Спълко, не ме убивай. Тъп ли си? Аз съм. Ти тъп ли си, бе? Були си но тъп наистина. Бе, аз малко забравям, че трябва да задържам две. Явно. Споко ще прави. Също аз не трябва да им помага. Чей се. Добре, се смисъл. Как мога да се махна? Не мога. Няма да видим къде има хора. Има ли някой? Здрасти, кой е това? Чай, ще маркирам. Чакай. Не! Чакай! Помощ! Чакай, бе, спълко, бе! Помощ! Спълко, нищо не бачи накрая. Спри, бе, зона на място, бе. Той има някакви таскове. Да, знам, Какво е това? Не знам, това май те маркира какво има. Да, това маркира какво Не, има. аз имам някакво... Аз мога да Моето пускам. маркира... Буби няма нищо в себе си. Коса е. Какво е? Къде сте, бе? Къде сте, бе, брат? Аз мога да разбера даже къде съм. Стана, бе! Къде сте? Его! Къде сте, бе? Къде сте? Ще направя някой таск. Защото мога. Ще хубаво, ако имаш и някой, с който да говоря. Мога да разбера къде са. Ехо! Има ли някой ехо? Ехо! Та са. О, я да спите. Бе! Трето! Аз съм текнато. Само... Не успях. Чай, тук ли беше? Казваше. Аз не искам да го викам заради. Просто някакво... Бобката само го използва. Защото той не иска да играе с него и само заради тази игра ще иска да играе. Това е вярно, ама аз си съм сигурен, че само Светло няма да иска. Светло няма да иска. Тук сме ходили, този път не после, просто според мен сме прекалено малко и така. Ай, някаква дядка!
Да съм аз. Помощ! Помощ! Той ще ме убие! Шегувам се, бе. Чудовище! Има Шегувам чудовище! се, Има бе. чудовище! Той стана на чудовище! Добре, не е станал, не е станал. Не е станал, не си станал. Какво ста? Какво говорите, бе? Някакво аз... Не, бе, какво? Малко нечестно, нали знаеш, просто... Аз съм такъв, аз съм гардиан, мога да протекна някакъв. Да, трябва ама добре. Вечерта, нали? А, вечерта ли трябва да протеквам? Вечерта ли да протеквам? Аз съм- Трябва да търсим такова кости. Ма вечерта ли трябва да протеквам? Аз не разбрах. Кости, трябва да търсим бутилки. Данка, кога трябва да протектвам? Защото знаеш, ти беше такъв. Кога? Трябва да потикваш някой, ще можеш да не го изгониш, ако си... Чакай малко, ама... Ти трябва... Данка, мъкни се, бе. Трябва да намерим бутилките с вино. Добре, аз си... Стъпли си, бе! Брат, ти искаш да му отдавиш. А, брат, разреви се. Чакай да взема нещо. Какво си взех? Това, бе? Как се ползва това? Това прави, бе? Кю? А, кю? Това, бе? А, какво мога да правя с... Какво мога да правя с това? Какво е това? Аз взех motion sensor. А, това... Чай... Какво? Ама виж, това какво е? Ще не пише никъде. Това този газ, такива ти тъпли си! Това не е от... Чай, това не е от мене, бе. Какво ми говориш? Това е от тебе! Ти го направи! Това беше айтъма ти! Това беше айтъма ти! Това ми не беше за това! А! Тук ли сте? Къде си, Дани? А, че ще вън. Къде сте, бе? А! Къде сте? Мога да разбера. Ево! Да, ще изпапка. Ще ме бъдам като дразниш. Аз гледам това ли, бе? Не знаеш, ма. Къде отида в база, бе? Чувате ли ме? Ево. Къде се... Трябва да бърка с ръчака, а тук някакъв зас. Добре. Ами, не знам какво стана, няма се не мога да разбера. Но някой се чува двойно. Какво? Какво? Да, има някаква парола. Какво? Как мога да отворя вратата, бе? Access denied. Как да отворя вратата, бе? Ники, отвори вратата. Да, какво е? Отвори вратата. Не мога! Има с код. Има някакъв код. Май трябва да отворя с код. Ето ме, 8616. Да, явно. Не мога да го... Ма че, ама трябва скоро, че трябва да изчакам малко. За да мога пак. Това, бе? 8616. Отиват на някъде. Мисля, че знам. Според мен си ти, Боби. 6. Не, такова, пътам. Тук съм. Чай, какво прави това? Къде си, бе? Напред коя? Буквално те просто ме уби. Какво правиш, бе? Ще убиваш хора. Ма ти е Кико, е умник. Ти да убием там. Ето да, бе. Какво ми... Брат, не си игра така играчи, Борис, просто... Какво ми казах, че е Борис? Защо не ми вярват? Аз може... Ще се възплача. Аз също. Защо пак съм гардиан? Да ти яжем топките, да паскапа на Съм игра. на инквизитор. Защо пак съм минусен, брат? Мария, съм бил само една улица, всичко. През всичкото ли съм бил иносънт или съм бил така? Еми, Кико, брат, сори, ама ти си импостър. Или какъвто беше там. Що съм... Какво? Не цяло разбрах аз, защото просто така трудите, което ми трябва да остане. Трябва ми някой за един квест, трябва да направим един квест. Да, Къде си? Къде си, бе? Трябва да натиснем бутоните по едно и също време.
Бой, видя ли миналата игра някакъв 3, 2, 1. Какво правите, бе? Трябва да натиснем бутоните по едно и също време. Айде, Къде са те? казвай 3, 2, 1, сега! Найс, хлопо! Кой това бе, брат? Ужас! Аз съм сигурен, че кой е просто. Отивам за... Защо? Защо аз съм Ай, импостър? Винки. Тъпли си. Ай, вин Кико, той е импостъра. Ти нормален ли си? Тя, попробвам нещо. Слагам ти го. Не знам кой е. Правиш, бе. Кой е това? Аз без да искам да пуснах смог граната! Не, брат, не искам да си работи. Аз не знае какво прави това нещо. Брат, ще да ме убиеш. Малко не върху тебе. Имам маска! Какво прави тази маска? Все пак Кико си Айде да върху заедно, да върху заедно. А? Кико са под мейна, брат. Какво това, бе? Каква е тази маска? Да те разбрах. Това е малката мишка. Брат, мога да разбера. Нищо, брат. Да виж какво. Чакай. Това как се използва? Направя на танка. Направя на танката. Така. Така ще по-добре. Окей, добре, скъпна съм. Аз съм до шопа. Така. Не знам дали се повиши. Мисля, че съм дет. Няма да лъжа. Трябва да ми пристигна за... Той беше до мене, той се опита да ме уби. Той мене се опита да ме уби. И аз избягам. Не го бе, брат. Мисля, че аз вече мога да го взема. Къде е шопа? Не види как да ме вижда. Добре. Сега какво правим? Аз няма да направя само, така ще най-много просто да ги... Да се пробвам само да направя. Буквално нищо не мога да направя. Те всичко сега куцикнат. Нищо не мога да направя с ти. Сега куцикна кил. Къде си? Мога да го дефекна. Дефекнах някой. Буквално дефекнах някой. Не знам какво е стана. Какво е това, бе? Не знам какво прави, нищо няма да върши. Просто направих нещо. Не знам какво стана. Може трябва да чакам да чуеш това. Не знам. Добре? Са? Не знам къде са. Къде са? Аз ходим. Не! Чакай, се спалнах, бе. Аз пак не разбрах какво мога да правя с килокан. От това. Чакай, шепа е там. 6, 5, 6. Uh-oh. 6, 5, 6. Access granted.
Няма. Аз нямам. Аз до сега съм говорила, ама не съм такова. Да, не успяхте един път се опъркате. Буквално е много странно. Аз съм Дасия, бе, какво означава това? Диспел да ефект. Данка, мокни! Да, не само лакни, Дани. Данка, добре. Окей, добре. Това е тролване. Данка, And so it begins. I'm not. Don't forget to have fun! Добре, сега. Проживявам всички заедно. Убих тук много, ще го писна. И сега не знам какво прави. Аз съм обикновен. Тук имам някаква лампа. Ако мога да прасня. Какво? Как? Ой. Сега трябва да... не знам какво трябва да направя, просто. Какво виж? Това е така това. Да. Ай, за мен ще заобиване. Или пък не е. Не мога да взема. Това е за добре. Какъв си ти, бе? Тук е пак. Тук. Изпълняй таска. Вот. Да. Това какво прави сега? Това сега какво прави? И? Какво прави? Не да разбера. Трябва да нахраним това. Говоря съм как с какво. Сега. Ето. То нахрани го. Тук някой ни гледаше. Боли. Как може би като той? Не знам. Кой е това? Кое? Това си ти, какво? Трябва да махнем тези скелети. Да ги удраме тук, няма да. Ела? Помощ! Гони ме! Мисля, че е бобката, няма да може. Къде сте, бе? Няма пистолет, който дойде ще му пресека главата. Ето и да сте. Помощ! Някой ме гонеше! Ники той! Нема па. Как се... Не бе, бе. Къде сте, бе? Какво става ще къде бе? Зад мене! Помощ! Кой е тука? Помощ! Има ли някой? Какво? Някой май умря! Къде сте, бе? Къде са? Всички? Къде сте? Помощ! Бабката май умря! Къде сте? Ники, да. Не съм умряла! Добре, ако умря, не разбрах какво стана. Да, не умря! Ники той импостъра! Ама който... Ти си, нали? Не съм аз! Той! Не! Помощ! Боби импостера! Боби импостера! Бързо, уби го! Уби го, бе! Бе, брат! Така! Айде! Как вика? Holy shit, какво с дяволите стана? Данката май умря, защото Боби го изяде. Тъпчика от теб, Боби. Дай треди. Да, знам, аз бях импостъра. Аз не, защото... Аз пак съм иносен! Окей. Аз съм Гардиан. Тук че си мъжен?
Аз съм гаден, Кико, защо си подолни гарщила, брат? Не съм Ама подолни май гащи, аз сме съм подолни стар. гащи. Какво? До сега не мога да говорим като цяло. Супер, добре. Мен ми се кефи играта. Това ще е последното. Мисля, това ще е последния игра, защото този епизод ще е най-дълъг. Ало, къде сте? Къде сте? Кико. Ай, за тази игра ще спра обаче. Защо си не видим, брат? Вижте героя, брат, си не видим. What? Не съм невидим. Цялото ти, брат. Не съм. Цялото ти го Аз не няма, виждам имаш само- краката. Ама нямаш тяло, брат, имаш само ръце и крака. И глава, буквално. Какво да направя аз? Аз съм взела някакъв последната гръмна. Чакайте. Имам бандаж, имам Да бандаж. знаете, че тази игра ще Чакай, спра. имам бандаж. Добре, аз имам бандаж. Не, бе, идиот! Съм много тъп. Кой ми се близнаци? Някой отвържи Взех ме. материя. Отвържи ме. Взех Някой- нещо. Добре, Няма отвържи как. ме. Имам камери. Какво е това? Какво да направя? Ми Краката слагаш ми отрежа, какво искаш да направя? Аз скни ляв бутон на камерата. Не бе, тъп. Не бе. Да, Чакай, ляв ще- бутон. Мога да ти дам Ето гадже. ляв Не, как бутон. мога? Как мога да ти такова? Не се. Опа, извиняй. Ами не знам как да го А правя. чай, ето, не, ето, маха се. Това там долу сега видях, ще пише. Мога ли да ти дам щит? Чай, ще ти дам щит. Ти какъв ти беше Аз имам геройче? камера. Аз дадох щит. Дадох ти щит. Къде? Как ми дай щит, мисля? Еми е така, отгоре, аз А съм пак гардиан. има нещо. Чай, има А, нещо. чай. Аз съм гардиан, Аз имам аз съм пистолет, гардиан. аз имам пистолет. Я? Аз имам Аз какво? О, и аз също. Аз имам бандаж също. И си дал Аз шилд, наистина. имам Професор някакви с камери, шилд. брат. Имам, не знам какво е това. Сигурно се слагат някъде. Аз първо да слушаш с работа. Не, той е дисплей, той е дисплей. Сигурно- И аз го дръжам и просто го влизам по моя. Дани е тук, Дани е много мълчалив според мен. Да, не да защо го ги спрашам спашим. сега. Не, бе, шегува се. Нарочно Не, аз търся Дани. Добре, аз не Така ще не спе. знам. Ето го там е. Ето го там. Сега вече. Мамо, Ники, къде си? Ники, къде си? Не до място. Ники, къде си? Ники! Къде сте, бе, брат? Не разбира. Къде сте? Аз съм тука. Къде сте, бе, брат? Къде сте? Не мога да разбера къде са. О, някой си тук стана тук. Помощ! Помощ! Ами това съм аз, добре. Просто показа къде е горе. Помощ! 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 Добре. Къде сте? Помощ! Къде сте? Ехо, къде сте, бе? Къде си ти? Ето Чико, за тебе съм Чико. Ето. Не, шега. Не, бе, Мисля, че Дани, бе. мисля, че Дани, защото не говореше изобщо и Касан беше също не говореше и когато дойде чудовището, нали, аз видях... Да, и сега не мисля. Не е Дани. Кой е? Всъщност той, да. Слушай, отидеш един кършумов. Някой иска ли камера? Аз мога да фотографирам, аз имам. Защо ме боли? Не, какво правиш, бе? Прете, такива. Не той. Готово. Много си тъп, Борисе. Кико, Борисе, много си... Брат, я много ми къс, няма да лъжа. Борисе, ти си... Това ще бъде днешния клип. Хора, не забравяйте моите клипа, идеята към ми прочитайте известия и бай-бай.